Спокойно, моето момиче, спокойно. Полека, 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 полека. Полека. Полека, полека. Спокойно. Полека. Полека. Спокойно. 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 Не. Спокойно. Полека. Полека. Полека, брузо. Полека. Полека, моето момиче, полека, полека, полека. Полека, моето. Браво, момичето, браво. Браво, батко, браво. Полека. Полека, моето момиче, полека. Браво, моето момиче, браво. Тук е! Тук! Тук е! Тук е! Тук е, моето момиче, браво, браво, браво. Браво, моето момиче, браво.